Дълбоко в един грандиозен, сенчест замък, злата кралица стои пред своето вълшебно огледало. С глас, като разтърсваща грамотевица, огледалото говори: Снежанка е най-красивата от всички. Очите на кралицата се присвиват, ревността й гори като огън. Тя няма да позволи на никого да бъде по-справедлив от нея, решена да остане най-красивата. Кралицата вика своя ловец. Заведете Снежанка в дълбоката гора, заповядва тя със студен като лед глас. И се уверете, че тя никога повече не се връща. Ловецът се покланя, но отвътре сърцето му е тежко. Не подозираща опасността, Снежанка щастливо крачи през гората. Птичките чуроликат сладко, еленът я гали в ръката, а слънцето грее топло. Но скоро, дълбоко в гората, ловецът стои зад нея с вдигната кама. Ръцете му треперят, сърцето му бие. Аз не мога да направя това. Не, ахва той, изпускайки оръжието си. С умоляващи очи той се обръща към Снежанка. Бягай, бягай надалеч и никога не се връщай. Ужасена, Снежанка изтичва в тъмната гора. Сенки се извиват, клони щъкат с ногти и светещи очи надничат от тъмнината. Тя се препъва, пада, сълзи напират в очите й, но тогава нощта става спокойна. Опасността изчезва. Когато сутрешната светлина се разпада, малки горски създания се събират около нея. Заек я побутва нежно, птица пее успокояваща песен. Снежанка избърсва сълзите си. О, всички сте толкова мили, но къде ще отида сега? Следвайки животните, Снежанка стига до малка, очарователна къщичка, скрита в гората. Тя наднича през прозореца. О, Боже! Кой би могъл да живее тук? Вътре къщата е малка и уютна, но толкова разхвърляна, чиниите се трупат, прах покрива пода, а паяжините полепват по тавана. Снежанка се кикоти. Който живее тук, трябва да е много неподреден. Запретвайки ръкави, тя започва да чисти. След като подреди, Снежанка се прозява. Малките легла изглеждат толкова привлекателни. Ще си почина само за момент, прошепва тя, свивайки се на кълбо и потъвайки в спокоен сън. Тази вечер звукът от маршируващи крака изпълва въздуха. 7 малки джуджета, пеейки весело, се прибират през гората. Отварят вратата и замръзват. Някой е бил в къщата ни! Възкликва Док. Гръмпи скръства ръце. И някой е спал в моето легло. Внезапно Снежанка се раздвижва. Тя отваря очи и ахва. Снежанка разказва своята история, а джуджетата слушат внимателно. Док гали брадата си и кима. Тогава ще останеш с нас, заявява той. Джуджетата се радват. Думът им никога повече няма да се бъде самотен. Обратно в замъка, кралицата се допитва до огледалото си още веднъж. Снежанка все още е жива, съобщава огледалото. Лицето на кралицата се изкривява от гняв. Тогава аз ще се погрижа за нея сама. Използвайки тъмна магия, кралицата се трансформира. Красотата й избледнява, гърбът й се извива, пръстите й се свиват в ногти. Тя грабва кошница с ябълки и със злобна усмивка тръгва към малката къщичка. Отвън Снежанка мете верандата. Появява се прегърбена старица, която държи кошница с блестящи червени ябълки. Скъпа моя, искаш ли сочна ябълка? Пита тя сладко. Снежанка се усмихва. О, благодаря ви, изглежда вкусно. Снежанка отхапва и ахва. Странно замайване я обзема. О, чувствам се толкова сънливо, промърморва тя. Ябълката се изплъзва от пръстите й. Тя пада, тиха и неподвижна. Джуджетата се завръщат, само за да намерят Снежанка да лежи безжизнена. Това го прави кралицата, изръмжа Гръмпи. След нея! През бурята я преследват до стръмна скалиста скала. Светкавица пропуква небето. Кралицата стои на ръба на скалата. Няма къде да избяга. Внезапно! Тряс! Удря мълния! Кралицата издава писък, докато се преобръща в тъмнината долу. С разбито сърце, джуджетата поставят Снежанка в стъклен ковчег. Гората утихва. Времето минава. Но надеждата не е изгубена. Един ден красив принц язди през гората. Той вижда красивата девойка да спи в стъкления ковчег. Трогнат от красотата й, той коленичи и нежно я целува по челото. Изведнъж очите на Снежанка се отварят. Тя си поема дълбоко въздух
и джуджетата ахват от почуда. Тя е будна, тя е жива, възкликват те. С радост в сърцето си Снежанка хваща ръката на принца. Тя се обръща към своите скъпи приятели, джуджетата, и се усмихва. Никога няма да ви забравя, обещава тя. И така Снежанка и принцът яздят към светлото ново бъдеще, където ще живеят. Щастливо до края на дните си.